Прокопаването на тунела под Трихълмието обаче разкрива за света онова, което днес е безусловна емблема на Пловдив – античния театър. Строителството на пътната връзка под тепетата на Стария Пловдив продължава с прекъсвания 12 години до 1960. Унищожени са къщи и антична стена. По-късното благоустрояване на терена над южния вход открива пред екипа на археолога Лилия Ботошарова масивна каменна стена и отвор с свод. През 1971 всички вече са сигурни. Върху целия склон на скалния масив лежи внушителната сграда на античен театър. Кметът Дигран Парикян е изправен пред предизвикателство да се довери на археолозите и в името на разкритието на театъра да промени съдбите на хората, които до тогава живеят на хълма. Голяма част от днешната улица Ивайло и къщи по склона към Джамбастепе са премахнати. С помощта на трудови войски тонове пръст са изнесени от дълбокия 11 метра насип над находките. Огромен кран на специална рампа пренася тежките мраморни блокове. 10 години продължава археологическото проучване, а реставрацията след това ръководи архитект Вера Коларова. Дългоочакваното събитие, отварянето на театъра за посетители, е през 1981 година. Ще минат още 2 десетилетия до окончателната реставрация на северния вход на театъра. Нови находки на екипа на археолога Майя Мартинова-Кютова през 2016 доказват, че театърът на Филипопол е по-стар с около 30 години. До този момент от строителния надпис, който е на портика, се смяташе, че той е построен по времето на император Траян през 116-117 година, но откриването на този постамент, който е за статуя на Тит Флавий Котис, вече се датира по-рано, в 90-те години на първи век след Христа. Всеки голям и важен град в Римската империя има свой театър. Белег за престиж и благосъстояние. Той е мястото, което събира града, и там се случват много от значимите обществени събития. Театърът на Филипопол по времето на император Домициан е скъпа полукръгла сграда от малоазийски тип. Сцена с формата на подкова и триетажна сценична постройка. Строителите му находчиво използват естествения наклон между двата хълма. По него в античността са разпределени амфитеатрално 3000 места в 28 реда и пътека с статуи на божества. Входният билет за театралните и музикални представления е бил уловна тесера с театрална маска с образа на Пан от свитата на Дионис. Както в цялата Римска империя, така и тук традицията зрителските места да бъдат надписвани е спазена. Върху мраморните блокове са изписвани имената на хора от знатните родове, на магистрати, на помогналите за строителството на театъра. Парапетът на императорската ложа над северния вход пази дискретен надпис, в който четем, че със средства на ковчежника Аврелий Полигер е построена тази ложа. Указан е и секторът, отреден за приятелите, почитателите на императора. Обозначени са и местата за участниците в Народното събрание на Филипопол. Тук заседава и събранието на тракийските градове. Играта на дама е разпространена в Римската империя. Пристрастени в нея зрители са издълбали игрално поле дори в мрамора на седалките. Център на обществения живот в античността, театърът пази и свидетелства за важни исторически моменти. Такъв е надписът, който оповестява кога Филипопол получава титлата метрополия. Спечелена е борба за надмощие с другия голям град в провинция Тракия – Перинт. Помирението между тях е записано за вечни времена върху основите на 2 статуи от сценичната постройка. Античната сграда крие още тайна. Специален тунел за артистите излиза през шахта в центъра на сцената. Театърът живее и се променя през годините. Той в един момент е бил преустроен за използване като амфитеатър. Т.е. тук са се провеждали и гладиаторски, и ловни битки. През 214 година, като амфитеатър, сградата посреща и император Каракала, гост на Александрийските игри. В мраморните блокове на първите редове още личат следите от временните съоръжения, които предпазват публиката. В края на 3 и началото на 4 век театърът е разширен. Местата за зрителите са увеличени. След пожари и земетресение, през 5 век сградата е изоставена. Част от каменните блокове са използвани в други градежи. След това постепенно е засипан от
естествени срутвания и върху неговата площ се развива един късноантичен и средновековен некропол. Тоест в един момент през средновековието тук е било гробище. Преди и по време на Възраждането теренът е застроен. Заедно с театъра под пластовете остава скрита за векове историята на най-значимия за региона древен град. През 1981 той се връща върху лицето на Пловдив. Откриването е по повод честването на 1300 години България. Първата театрална постановка, играна там, е Медея. Цветана Манева адаптира знаковия спектакъл на Любен Гройс специално за античния театър. Днес това е най-голямата открита сцена на Пловдив. Въздействащ с красотата и величието на съграденото в античността, причината театърът да се превърне в емблема на града е онова, което се случва тук. Сценичните събития от големите културни проекти, Европейски месец на културата 1999, театралният фестивал Сцена на кръстопът, Вердиевият фестивал и наследникът му Опера Open, Европейска столица на културата 2019 отново събират хората тук, в сърцето на града. Върху мраморните редове и по стълбите, които пазят следите на зрителите от първите векове до днес. Около сцената, която след 20 века остава жива. Единствената действаща антична сцена в България. Магмени скали на повече от 70 милиона години в сърцето на града. Хълмовете на Пловдив. Заради изборите дали на хълма тракийското име Пурт, гърците го наричат Криниос, турците Бунарджик, днес е хълм на освободителите. В древността на върха му се извисява статуя на Херакъл. През 1881 е осветен руският паметник на цар-освободител, а в средата на 20 век срещу него е издигнат паметник, познат на всички като Альоша. Римският акропол и старите турски гробища са в миналото, но кореняците пловдивчани помнят модерния бюфет и езерата с водоскоците. Княз Фердинанд толкова харесва Бунарджика, че пожелал да си построи дворец. Това не се случва, но друго паметно събитие остава в историята. През май 1912 година в подножието на хълма се играе първата официална футболна среща в Пловдив. В югоизточния край на Бунарджика през 1928 година е открита сградата на Търговската гимназия и на смесеното практическо училище. През 1934 година там са и главните павилиони на Националния мострен панаир. А през 1965 върхът се превръща в открита сцена за опера. Постановката е Аида от Верди. Двата хълма, Бунарджика и Джендем тепе, някои изследователи казват, че са буквално един култов комплекс. Най-високото тепе на Пловдив наричали хълм на нимфите Дриади, на духовете или далечен, адски, Джендем. На върха му се издигал храм на Аполон, а по-късно Паракас. Когато през 1879 година руските войски напускат града, в изградената от тях военна лечебница в подножието на хълма започва създаването на първата голяма българска болница в източна Румелия. 20 век му дава и ново име – Хълм на младежта. Именно тук през 1979 година потегля и до ден днешен пътува по склоновете детската железница Знаме на мира. Отдавна отдалечило се от периферията на града, таинственото тепе днес е привлекателно място за разходки, спорт и различни събития, между които дори гостуването през 1991 година на 14-тия Далай Лама, предпочел за медитация природата на младежкия хълм. През Джендема минава и римският акведукт, по който водата достигала до разпределителния резервоар на Таксим тепе, югозападната част на Трихълмието.
Джамбаз тепе се нарича югоизточната му част, заради въжеиграчите, които демонстрирали уменията си по стръмните му скали. Хълм на музите, молитвен, страж, небет тепе. Такива са наименованията на северната страна на Трихълмието. Легенди за дворци на Филип Македонски и на митичния цар Евмол обвиват възвишенията. Между Джамбаз тепе и Таксим тепе е единствената запазена антична театрална сграда по българските земи. В непосредствена близост е Хисар Капия, източната порта на Филипопол и остатъците от градската крепостна стена до Небет тепе. Единствената османска сграда на територията на Стария град е манастирът на дервишите – Мевлеви хане. На Трихълмието са къщите на аристокрацията, старите храмове на Пловдив и училищата. Тук обитава будният просветен дух на пловдивчани. През 1868 година те изграждат Жълтото училище, първата пловдивска гимназия, приемник на епархийското школо Свети Кирил и Методий. От тук след време започва традицията на факелните шествия в чест на славянските първоучители. В църквата Света Богородица е първото официално богослужение на църковно-славянски в Пловдив. Звънарницата на храма до днес пази Велигановата камбана, възвестила освобождението. Кулата с часовника от края на 16 век дава името на Сахат тепе. Върхът бил и наблюдателен пост с дежурен, който с топовен изстрел сигнализирал при пожар. А градският часовник е сред най-старите действащи часовници в Европа. През 1881 година тогавашният кмет Иван Стефанов Гешев решил да привлече вниманието към тепето. За да направи атракция, той вика тук един военен оркестър. Прави концерт. Традицията на концерти под часовниковата кула оцеляла почти 50 години. През 1905 общинските съветници в Пловдив кръстили хълма на книжовника Христо Г. Данов. Появили се алеите, парка на върха и бюфета в подножието. Хълмовете на Пловдив преживяват много времена и хора. Някои изчезват заради ценния за строителството си енит. В улиците и градежите на къщите се смаляват Небет тепе и Дановия хълм. Ветераните от освобождението официално получават правото да добиват строителен материал от Лаут тепе. Близо 30 години трае битката с керамичната фабрика Изида, която превръща в бордюри и павета южния склон на Джендем тепе. А Марково тепе е заличено напълно. Дори пловдивският митрополит Максим не успява да го спаси. Изгубен е и хълмът Каменица. Край на рушенето слага кметът Божидар Здравков и започва основното залесяване на тепетата. През 1970 година младежкият хълм е обявен за природна забележителност. 25 години по-късно, през 1995 същия статут получават Дановият и хълмът на освободителите. И днес, разделени в видимата си част от улици, сгради и квартали, в основата си хълмовете са част от огромна скала, която от милиони години държи Пловдив заедно.